Уважаеми младоженци, уважаеми родители и вие близки на Кристияна Юлкова Симеонова и Джамбул Асенов Ангел. Добре дошли в рекламна зала Жена. По документите, които сте представили и по силата на закона, вие можете да сключите граждански брак. Кристияна Юлкова Симеонова, приемате ли за свой съпруг Джамбул Асенов Ангел? Да. Обричате ли се да го обичате, уважавате и подкрепяте в общия ви път? Вие, Джамбул Асенов Ангел, приемате ли за своя съпруга Кристияна Юлкова Симеонова? Да. Обричате ли се да я обичате, уважавате и цените усилията и да внесе уюта в дома и в душата? Да. Кумовете, потвърждавате ли искреността на тяхното желание? Да. Пръстенът е знак на безкрайното. Той е символ на прегръдката на влюбените. Носете го с чувството за вечност, което да ви приютява с доверие и нежност. Вземете нейната ръка и я поставете на ръката. На колкото става? Назад. Вие поставете на неговата ръка. Обричате се да създадете семейство, да родите деца и да отгледате и развитате. Обричате се да съхраните любовта, нежността и чувствата, които ви събраха. Обричате се. Скъпи младоженци, вие знаете, че ви очаква дълъг път. Благославям ви да постигнете по него благоденствие и хармония, но вие знаете, че той ще принесе и много изменения. Помагайте си, вървете ръка за ръка и не забравяйте, където и да се намирате, каквото и да ви се случи, най-добрият път е пътят на вашия дом. Вашите чаши. Открийте глътка вино и вместо клетва един към друг. Целунете се пред нас. Чурнете чаши заедно с кумовете и на здраве! Моля младоженците, заповядайте да подпишете документите. Уважаеми кумове, заповядайте и вие. Вземете вашите жълтица. Подпиши се да бялата. Съгласно закона и обичая,
От името на кмета на община Варна и пред длъжностно лице по гражданско състояние обявявам гражданския брак между християни и Джамбул Асенов Ангелов за сключен. Скъпи младоженици, вашето обричане във вярност един към друг принесла на най-съкровените ви чувства и желания. Това е залог за доброто, с което сте закървали, но и отговорност. Не забравяйте това. Не забравяйте и вашите родители, техни житейски опити на вас. Опирайте се на тях. Разчитайте и на половете, духовните ви сродници. Ценете тяхното доверие, обич и подкрепа. Благодаря много. Първият семейен документ поверява в ръцете на съпругата с пожелание да ги дължите и съхранявате винаги заедно и да желая любов и щастие. Честито и на вас! Личните документи на четиримата, честито и на вас, бъдете винаги на тях, щастливо, щастливо, винаги. Съветът, вашите колеги. Един на друг, сега няма корона.
първия момент се влюбих в теб, от първия момент те пожелах. Разбрах, че ти си моята съдба, от Бог за мен създадена. Ще бъда с тебе в добро и зло, ще плачем, ще се смеем заедно и няма аз да те предам. Света в ръцете ти ще дам и на сватбеният ни ден с бяла рокля ти пред мен, сватбен бус танцувай с мен. Най-щастливият ми ден, най-красивият момент, сватбен бус танцувай с мен. Ако един ден се умориш и не знаеш как да продължиш, ела на рамото ми поплачи, аз ще целувам твоите очи. Когато дойдат в живота хубавите дни, когато дойде в живота радостта, не забравяй, моля те, помни, обичам те завинаги. Днес е сватбеният ни ден, с бяла рокля ти пред мен, сватбен бус танцувай с мен. И през всички казвам да, да си моята жена. Казвам да на любовта. Сватбеният ни ден, с бяла рокля ти пред мен, сватбен бус танцувай с мен. Най-щастливият ми ден, най-красивият момент, сватбен бус танцувай